Днес стартирам малка серия за познайте вашите канабиноиди. Имаме канабиноиди в нашите продукти. Всъщност нашите продукти са широко спектърни канабиноиди. Това означава, че всички канабиноиди, които можете да намерите в конопеното растение, минус ТХК, присъстват в нашите продукти. И това е страхотно, защото фирмите, които се фокусират само върху канабидиол, няма да ви предоставят всички ползи, които конопеното растение може да ви даде. Сега, всички тези канабиноиди, канабидиол, канабигерол, канабидиолова киселина, канабинол, канабихромен, всички те имат сходни ефекти върху нашето тяло, нали? Всички те имат противовъзпалителен ефект. Това е защото те си приличат тези химични структури и имат подобни ефекти. Някои по-силни, някои по-слаби, но всички те имат този ефект. Те също са типични антиоксиданти, което означава, че предотвратяват увреждане в нашето тяло от свободни радикали, което е голямо безпокойство, когато остарявате. Увреждане на нервна тъкан, на мозъчни клетки, на окислителни процеси в нашата сърдечно-съдова система. Те също така осигуряват неврозащита. Поради антиоксидантните свойства, те защитават нервните клетки. И затова имаме по-добър фокус, по-добра памет и можем да имаме по-добро настроение. Всяки канабиноид също има успокояващ ефект. Успокояващ ефект, който ни кара да се отпуснем и да сме способни да се изправим пред деня. Това са общите ефекти, но всеки канабиноид има и специфични ефекти. В следващите няколко кратки видеа ще говоря за специфичните ефекти на всеки отделен канабиноид.